Изказвания, колеги? Не виждам, че да подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. По електронна система 17. 18 с госпожа Краснарова, 20, 19 с господин Раков и 20 с госпожа Чамбова. 20 гласа за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е прието. Преминаваме към следващата точка, изработване на териорно строителен план. План за реализация и застрояване с възложител Лъчезар Марков и Василка Бунгова. Благодаря. Благодаря. Второто ни предложение е с същия възложител плюс Василка Николова Бунгова за разрешение за изработване на ПУП ПРЗ с обхват имот с идентификатор 55302.108.302 в местността Мерул, землището на град Панагюрище. Във връзка с горе изложеното, Общинска администрация предлага на вас следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 11 от ЗМСМА, член 124 алинея 1, алинея 5 и алинея 7 от ЗУД, 124Б алинея 1 от ЗУД, във връзка с член 110 алинея 1 точка 1 от ЗУД, и постъпило заявление на Лъчезар Иванов Марков и Василка Николова Бундова, Общински съвет разрешава изработването и одобрява заданието по член 125 от ЗУД на ПУП ПРЗ с обхват имот с идентификатор 55302.108.302 местността Мерул, землище на град Панагюрище, община Панагюрище, с предназначение за земеделска земя, начин на трайно ползване нива, с цел промяна на предназначението им за складова дейност, търговия и услуги, съгласно приложената скица, проект и задание. Проектът да се изготви от правоспособни специалисти при спазване разпоредбите на наредби номер 8 от 2001 година, номер 7 от 2003 година и Закона за устройство на територията. Проектът да бъде окомплектован с схеми за ЕЛ и ВИК. Възложителят да съгласува проекта със специализираните контролни органи и инспекционни дружества по реда на член 127, алинея 2 от ЗУД. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Деминова. Становище на постоянна комисия ТСУ. 7 гласа за, комисия по благодаря ви, госпожо Богоева, екология. С 7 гласа за и комисия по благодаря туризъм, също гласа. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. По електронна система 18 плюс господин Раков и госпожа Чамова 20. За, против и въздържали се няма. Проектът за решение е прието. Преминаваме по следващата точка и касаща също изработване на подробен устройствен план, парцеларен план, възложител Лъчезар Марков и Василка Бунгова. Благодаря ви. Следващото предложение касае изработване на ПУП парцеларен план за пътен достъп до имот с идентификатор 55302.108.302 в местността Мерул, землище на град Панагюрище, община Панагюрище, също с възложители Лъчезар Иванов Мариков и Василка Николова Бунгова. Във връзка с горе изложеното, Общинска администрация предлага следното решение. Първо, на основание член 21 алинея 1 точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 29 алинея 1 от Закона за опазване на земеделските земи, член 30 алинея 3 от Правилника за прилагане на Закона за опазване на земеделските земи, предвид постъпилото заявление на възложителите, Общински съвет реши дава предварително съгласие на Лъчезар Иванов Мариков и Василка Николова Бундова за провеждане на процедура за утвърждаване на трасе за транспортен достъп до поземлен имот с идентификатор 55302.108.302, преминаващо през част от имот с идентификатор 55302.108.300, общинска собственост, предназначение земеделска земя, начин на трайно ползване нива, и част от имот с идентификатор 55302.108.365, общинска собственост с начин на трайно ползване за селскостопански горски ведомствен път. Дава предварително съгласие на Лъчезар
Божидар Иванов Мариков и Василка Николова Бундова за провеждане на процедура за промяна на предназначението на част от имот с идентификатор 55302.108.300 с площ 0,014 декара и част от имот с идентификатор 55302.108.365 с площ 0,181 декара в път с трайна настилка. Определя срок на валидност на предварителното съгласие 1 година. Второ, на основание член 21 алинея 1 точка 11 от ЗМСМА, член 124 алинея 1 алинея 5 и алинея 7 от ЗУД, във връзка с член 124 алинея 1 от ЗУД, член 110 алинея 1 точка 5 от ЗУД, Общински съвет разрешава изработването и одобрява заданието на проект за подробен устройствен план, парцеларен план, за определяне на трасе за транспортен достъп чрез път с трайна настилка до поземлен имот с идентификатор 55302.108.302, преминаващо през част от имот с идентификатор 55302.108.300, общинска собственост, земеделска земя, НТП Нива, и част от имот с идентификатор 55302.108.365, общинска собственост с НТП за селскостопански горски ведомствен път. Обща площ на проектното трасе 0,195 декара. Проектът да бъде изготвен от правоспособни специалисти при спазване на разпоредбите на наредба номер 8 от 2001 година, наредба номер 7 от 2003 година и ЗУД. Възложителят да съгласува проекта за парцеларен план с специализираните контролни органи и експлуатационни дружества по реда на член 127, алинея 7, 2 от ЗУД. Това са нашите предложения. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии. ТЕСО. Комисия ТЕСО приема така направеното предложение за съдебен план. Благодаря ви. Госпожо Бобова, темпология. Комисията прие със 7 гласа за, от 7 гласували. Благодаря ви. Други изказвания, колеги. Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. Система 18 плюс госпожа Чамова и господин Раков, 20 за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка. Сключване на нов договор за безвъзмездно право на ползване по реда на член 39, алинея 4 от Закона за общинската собственост на общински имот. По преписката ще ни запознае госпожа Мария Станкова. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Велишки, дами и господа общински съветници. С договор 1 февруари 2013 година община Панайюрище учредила безвъзмездно право на ползване за срок от 10 години на областна дирекция за земеделие град Пазарджик върху общински недвижим имот, представляващ административна сграда за нуждите на Общинска служба за земеделие Панайюрище. След изтичане на срока на договора през месец февруари 2023 година, е постъпило писмо от областна дирекция за земеделие град Пазарджик с искане за сключване на нов договор за учредяване на безвъзмездно право на ползване за срок от 10 години. На основание член 39, алинея 4, във връзка с алинея 2 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 53а, алинея 4 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, предлагаме Общински съвет Панайюрище да вземе следното решение. Включва в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Панайюрище за 2023 година, предоставяне на безвъзмездно право на ползване за срок от 10 години. Общински недвижим имот, представляващ административна сграда с застроена площ 90 квадратни метра, находящ се поземлен имот с идентификатор 55302.501.2562 и адрес град Панайюрище, улица Цар Освободител 15. Дава съгласие да бъде учредено безвъзмездно право на ползване за срок от 10 години на областна дирекция за земеделие град Пазарджик върху общински недвижим имот, представляващ административна сграда с застроена площ 90 квадратни метра, находящ се в поземлен имот с идентификатор 55302.501.2562, град Панайюрище, улица Цар Освободител 15. Благодаря ви. Благодаря ви. Становище на Общинската комисия в ТЕСО. Комисията приема предложението със 7 гласа за. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам това.
По електронна система 18 плюс, госпожа Жанкова, преминаваме към следващата точка, касаеща продажба на общинска част, продажата се по регулация към УПИ, Римско 20-874, квартал 60 по плана на село Копинци и прекратяване на собствеността със собствеността имота. Благодаря, уважаеми господин председател, господин Велишки, уважаеми дами и господа общински съветници. В Общинска администрация Панагюрище е постъпило заявление от Неделка Георгиева Терзийска Йончева с искане за възобновяване на процедура за изкупуване на общинска част с площ 248 квадратни метра от недвижим имот ОПИ 2874 на квартал 60 по плана на село Копринци. Във връзка с решение 447 от 23 юни 2022 година, взето с протокол номер 35 на Общински съвет Панагюрище, е издадена заповед на кмета на община Панагюрище номер 562 от 13 юли за прекратяване на съсобственост, надлежно връчена. В указания срок на заповедта, условията в посочени в заповедта не бяха изпълнени, с което загуби своето правно действие. На основание член 36, алинея 1, точка 2 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 52, алинея 1, точка 2 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, предлагаме Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Включва програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Панагюрище през 2023 година, прекратяване на съсобственост в недвижимия имот, представляващ ОПИ 2874 на колящия квартал 60 по плана на село Попинци, чрез продажба на общинската част в имота с площ 248 квадратни метра. Второ, дава съгласие да бъде прекратена със собствеността в недвижимия имот, представляващ ОПИ 2874, находящ се в квартал 60 по плана на село Попинци, чрез продажба на общинската част в имота с площ 248 в полза на съсобствениците в урегулирания поземлен имот Паца Георгиева Дързийска, Неделка Георгиева Дързийска, Тире Йончева и Радка Георгиева Бълкова на цена от 6642 лева с ДДС. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Станкова. Становище на Постоянна комисия ТЕСО. Комисията приема предложението със 7 гласа за. Благодаря ви. Становище. Други изказвания, извинявайте. Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. Благодаря, господин Ранков. Благодаря, госпожо Чанова. Има още една точка. Сменете ръцете. По електронна система 17 плюс двамата 19 и госпожа Богоева 20 за, против и въздържали се няма. Проект за решение е прият. Преминаваме към следващата точка. Продажба на общинската част, придаваща се по регулация към УПИ Римско 13-419 и УПИ Римско 12-410 и 419 квартал 3 по плана на село Оборище. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Велишки, уважаеми дами и господа общински съветници. В община Панагюрище е постъпило заявление с входящ номер 1958 от 14 март от Младен Бонев Попов с искане за прекратяване на съсобственост чрез изкупуване на общинската част с площ 126 квадратни метра от недвижим имот ОПИ 12-413-419 и на общинската част с площ 95 квадратни метра от недвижим имот ОПИ 12-419-410, находящи се в квартал 3 по плана на село Оборище. На основание член 36, алинея 1, точка 2 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 52, алинея 1, точка 2 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, предлагаме Общински съвет по Панагюрище да вземе следното решение. Първо, включва в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в община Панагюрище през 2023 година, прекратяване на собствеността на недвижим имот, представляващ ОПИ 13-419 и на недвижим имот, представляващ ОПИ 12-410-419,
находящ се в квартал 3 по плана на село Оборище, чрез продажба на общинската част в имота с площ 95 квадратни метра. Дава съгласие да бъде прекратена със собствеността в недвижими имот, представляващ ОБ 13-419, находящ се в квартал 3 по плана на село Оборище, чрез продажба на общинската част в имота с площ 126 квадратни метра на цена 3640 лева и 80 стотинки с ДДС в полза на съсобственика по регулирания поземлен имот Младен Бонев Попов и имот представляващ ОБ 12-410-419, находящ се в квартал 3 по плана на село Оборище, чрез продажба на общинската част в имота с площ 95 квадратни метра на цена 2745 лева и 60 стотинки с ДДС в полза на съсобственика в урегулирания поземлен имот Младен Бонев Попов. Възлага на кмета на общината на Игорище да извърши всички последващи действия по изпълнение на настоящото решение. Благодаря ви. Благодаря ви. Това ли съм постоянно от комисията? Благодаря ви, госпожо Познава. Други изказвания, колеги? Не виждам, подлагам на гласуване. Процедура на гласуване в момента. Браво! Иван, пиши 20. 18 по електронна система, плюс двамата господин Раков и госпожа Цанова, 20 за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Уважаеми колеги, поради изчерпване на дневния ред, ще имам най-редовно заседание в Съвета на Юрище. Искам да напомня на всички колеги, че до 15 май е срока за подаване на декларациите към Кръг.com.pi. Да няма да забравили.